Мишките отиват на опера. От Мария Донева. Прочете Мария Донева. Младите мишки, облечени стилно, сресват мустаците, хапват обилно, после почистват от зъбките копъра. Днес е деня! Ще отиват на опера. Малките бебета днес са си с бабите. Даже и болните, старите, слабите са се настроили за забавление и се усмихват в добро настроение. Не е за пръв път и пътя е ясен. Доста е страшен и доста опасен, но те потискат страхливото чувство заради оперното изкуство. Пътят населен е с котараци, сенките имат зловещи мустаци, къщите са с вертикални зеници. Мишките стъпват едва по търлици, нищо, че всички с обувки са лачени. Храстите дебнат ги на котарачени. Стигат до тайния вход с надпис дребен. Опера. Влезеш ли, ставаш вълшебен. Верно. Вълшебен ли? Ама и аз ли? Ние до вчера тревата сме пасли. Днес ще потръпнем на други от допира и ще поплачем на кино и опера. Никакво кино. В четвъртък сме в киното. Друго ще гледаме днес. Ненадминато. Стига с тая прастара естрада. В операта по-мащабно се страда. Звездно небе е на примата шала, а любовта е като катедрала. Ама ще плачем ли? Сълзи с литри. Пеят на френски, но има субтитри. Кармен. На мен ми е най-любима. Имам бинокъл. В колона по трима тръгвайте в мрака. С опашките леко. Стъпвайте тихо и плавно и меко. Тайно надзърнах. Прелива от зрители, оперни фенове, разпоредители, малки момиченца в светла куприна. Всяка мечта е да е балерина. Мисля, че думата е балерина. Гледай, една поетеса там мина. Седна с пъстра програмка в скута. Почва спектакъла, още минута. И на ламперията под заслона, чак до последния ред на балкона, мишките тичат, места си намират, мъничките телефони си спират и от реалния свят се изключват. Тук са дошли чудеса да се случват, да се събуждат трагични желания, да си повярват, че са в Испания, да се изпълнят с чувства най-чисти, да се престорят на контрабандисти. Циган да им сервират вечерята, да изтанцуват за тях хабанерата. Мишките тръпнат по 10 на стол. Към сърчицата им ключът е сол. Плачат и пеят от чувства пияни. Първите мишки в света меломани. Минимум 25 представления те са видели. Но в нови селения литва душата след всеки нов път. В операта е вълшебен светът и е буквално онази табела. Ето, певицата не е дебела и не е нисък и стар годеникът. Те с гласовете си ангели викат. Ангели им обитават гласа. Обикновените вече не са, стават вълшебни. И дрехите също. Тази рисунка е истинска къща. Тази камбана е от катедрала. Мракът е мрак в планината заспала. Всяка прашинка блещука и диша и се умайва душицата Миша. Нищо, че те са зверчета манички. Операта е изкуство за всички. И интересно, че е интересно, даже ако е отдавна известно, че има смърт и трагичен е краят. Влюбват се всеки път, нищо, че знаят. Пламват, заричат се за отмъщение. Плачат и дават си пак опрощение. И междувременно мислят си как ще си ушият.
краят на метки от мак, ще се накичат на пролет си гличина, ще закърфичат букетче метличина. Салени рокли и с черни дантели, мишките нежни, мишоците смели. С рокли красиви, стаили са дъх и си мечтаят за приказен плъх, за любовта. И че ще я закриле ангел небесен. Или поне прилеп. Но любовта е дете на Бухеми. Винаги идва и тръгва без време. Свършва се. И без да чакат поклона, като на сън те напускат салона, мушват се пак под онази ламперия, пълна с паяци, прах и мизерия. Гледат през дупки от гвозда и стари, тежко завесата как се затваря. Лампите светват и хората стават. Лека по лека и те осъзнават. Свърши се! Свърши се, Кармен я няма. Празната зала изглежда голяма. Някой по сцената тропа и вика. Тежки декори размества и тика. Прашно и празно и обикновено. Всичко угасва. И само в зелено лампичка изход остава да свети. Долу по пода белеят билети и ръкавица закършила пръсти. Между ресни, кадифени и гъсти, мишките нежно на пръсти минават и са на сцената. Първо нешават и аромата с очички затворени вдишват, а после... До край око корени хукват да пипнат каквото там има. Тежкия шал на хористка любима, капката вино нехайно разлята, капката кръв от съдбата пролята. Някой там хвърлени карти реди, мишките чувстват, че стават звезди. Ночи забравени някой намира, друг пък изопнал гръбнак дирижира. Салено къще от плат, пелерина, вижте ме! Аз вече съм барелина! Някой поема дъх да я поправи, после се спира. Защо да го прави? Има ли правилен път за мечтаене? Много сме цъфнали с нашето знаене. Нека подскача с тъпчици миши, аплодисменти и рози, сладкиши, нека предвкусва и нека... И нека. После, по бледата лунна пътека, хвърля надолу от лампата изход, тихо поемат и изхода близо, а пък отвътре, я гледай ти, пише. Пак заповядайте, зрители миши. Край.